да имаме запис, че за малко да пропусна. Не, няма проблем с жаната им. Напомни ми, че трябва да пусна, но просто не разчитам на записа на платформата, защото може нещо да не е окей. Така че може да го спреш. Понеже тая платформа, доколкото знам, записва в самия браузър, после трудно си дърпаш записа и така нататък. Но си пускам запис на моя компютър. Да, благодаря ти. Запис няма да има публично, да го пускам всеки да може да го гледа, но който е участвал и се е регистрирал с имейла, ако някой е кликнал директно на линка, всъщност в имейла имате линка, който е за регистрация, където като влезете има RSVP. Кликнете там, цъкнете на RSVP и си оставете там имейла и ще ви го изпратя записа. За да си го имате тези, които са участвали на живо. Но просто няма да го споделям в пространството. Аз ще ви проверя, ще ви намеря там, кои сте били и ще ви го изпратя отделно като имейл. Така. Само не си пишете имейлите тук в чата. Така, продължаваме. За най-лошото разказахме. Така, и често причината се крие в самите инструменти, които използваме и по-важното в начина, по който ги използваме. И днес ще променим това. Така, сега имам тук едни 3 примерни симптома, че вероятно работите срещу себе си. И този враг, шаблонния съвет, е коварен, защото не идва с етикет. Той се промъква в бизнеса ни и ни кара да воюваме със собствената си природа. Искам да ви покажа 3 най-чести симптома, че това вече се случва при вас, евентуално при някои, не казвам при всички. Вижте в кои от тях ще се припознаете. Преди да ви ги споделя, просто имайте предвид, че разбирам, че не всеки може да започне веднага да действа по нов начин. Но самото осъзнаване за това, кое е ваше и кое не е, ви поставя на път в правилната посока, за да можете да вървите или дори да тичате спокойно, а не да се бутате в стени. Така че това, което ще покажа сега в тия няколко сценария, не означава, че всеки един от вас ще попадне в него. И тези, от които попаднете, ако в тия сценарии, нали, които съм дал, усетите някакво решение, все едно, и ви дойде, аз сега не мога да променя, не мога да стана от такъв. Това ми е напълно ясно и идеята не е просто да се превърнете в някой друг. Не е нужно да се превръщате в някой друг. Нужно е да бъдете себе си. Но просто запомнете, че самото осъзнаване на това да усетите коя е вашата посока е огромна крачка. Това искаме да направим. И ето ги 3 симптома. Инициаторът, който се опитва да бъде работник. Как изглежда? Колко от вас, преди да започна, са прочели книгата Архитектура на автентичния бизнес, която пуснах безплатно, която имам на сайта ми, пусках имейли за нея. Колко от вас са я прочели? Ама като казвам прочели сте я цялата, а не просто да сте я дръпнали. Тони, Бисерка, добре. Имаме хора, които са я прочели. Супер. Така. Там говоря за тези 5 типа. Инициатор, майстор, навигатор, динамо и огледало. И тук само 3 от типовете ще ви дам тия сценарии. Така. Слушайте сега и вижте къде, в кой от тия 3 сценария ще се припознаете. Така, как изглежда? Вие сте човек на гениалните импулси. Имате повече идеи за ден, отколкото другите за месец. Капана на шаблона. Трябва да си последователен, трябва да правиш всичко сам, за да е перфектно, трябва да контролираш всеки детайл. Това вероятно е някаква мисъл или усещане във вас, което без дори да усещате, може да ви спъва и да ви саботира. Може да сте го разпознали в някакви моменти от живота си, като някакви хора да са ви го казвали, сами да сте се усещали. Просто като ги четат тия неща, усещайте кое ви резонира. Затова е резонансен одит. Просто усещайте кое ви резонира. Не мислете кое точно сте вие. Може и да не попадате в нито един от тия 3 симптома или сценария. Така че не се чувствате задължени. Не влизайте в кутията, винаги извън рамката. Така, реалността. Вие се давите в изпълнението. Вашата най-ценна суровина, творческата искра, изгаря в опити да бъдете едновременно и визионер, и счетоводител, и опаковчик. Усещате се изтощени, разневени и неразбрани. Истината. Вашата работа не е да въртите педалите. Вашата работа е да посочвате посоката. Хора с такива гениални идеи, които им идват,
те не са тук, за да ги осъществяват всяка една частица от тях. Нали, представете си, примерно, кой? Стив Джобс. Нали? На него му идват идеите, но той да, влиза в процесите и изисква качество, но той не седи да програмира всичко, той не прави изцяло дизайните, той не е до машината, където създава чиповете за iPhone-ите, нали, когато е бил жив, да е седял там и да е ровичкал с машината. Други хора са ги правили тия неща. Но това е осъзнаване, което ще ви поведе в правилната посока. Така, симптом 2. Майстор, който се опитва да бъде търговец. Как изглежда? Вие сте обсебени от качеството. Можете да прекарате часове в усъвършенстване на своя продукт или услуга. Вашия подпис е майсторство. Капана на шаблона. Трябва да си по-агресивен в продажбите. Трябва да използваш техники за спешност. Трябва да крещиш по-силно от конкуренцията. Реалността. Всеки път, когато се опитвате да продавате, по този начин се чувствате фалшиви и изтощени. Думите засядат в гърлото ви, маркетингът се усеща като наказание, а не като естествено споделяне на вашата дарба. Истината, вашата работа не е да преследвате клиенти, вашата работа е да създадете толкова красива градина, че пеперудите да дойдат сами. Цъкнете 2, ако се разпознавате в това нещо. Всеки път, когато се разпознаете, напишете цифрата. 1, 2 или 3. Сега ще я прочета. Навигаторът, който се опитва да бъде генерал. Вие имате вродена, това съм аз между другото, навигатор. Вие имате вродена способност да виждате голямата картина. Интуитивно усещате кое ще работи и кое не. Вие сте мъдрият съветник, към когото всички се обръщат. Капанът на шаблона. Това е колко път съм влизал в тия капани през годините. Трябва да си винаги заед. Трябва да работиш по 8 часа на ден. Трябва да инициираш и да буташ нещата напред. Реалността. Вие се чувствате като... вие се опитвате да генерирате енергия, която нямате. Резултатът е прегаряне и горчевина. Това колко пъти ми се е случвало през годините също. Чувствате се неоценени, разпознавам се, защото светът ви казва, че стойността идва от правенето, а не от виждането. Ето и тук много се разпознава. Колко много си направил, колко много часове си направил, колко много си работил, колко резултати си произвел. Всичко е количество. Това ми беше капана на мен. Това е нещо, което се случваше. Това ми беше реалността. Едно време говоря. Нали? От отдавна не съм в тия капани, но пак има моменти, където усещам, че мога да се подхлъзна към тия неща. Примерно, гледам кой колко неща е направил и вътре в мене все едно, мамка му, аз трябва да съм направил толкова много неща. А пак всъщност, аз примерно за една година мога да направя едно нещичко, както примерно това workshop. Едно нещичко, обаче то да е по-силно от 100 неща, които съм направил тази година. Разбирате ли разликата? Тук поне си е моя архетип и мога да си говоря за това. Но сега ще видя в коментарите колко от вас се разпознават в тези симптоми или сценарии. Напишете цифрата 1, 2 или 3 на сценария, в който се разпознавате най-силно в момента. 2, Тони 3, Мишо 1, добре, още. Вече сме почти 40 човека. Може ли да видя пак едно, че го пропуснах? Да, разбира се. Ето го едно. Инициаторът, аз ще го направя така, може би ще се видят. Да, така се виждат трите, не знам, ако имате малки екрани, може да не се чете много добре. Това може ли да се приведе? Да. Така малко ще увелича. Тук малко ще дръпна. Ето ги. Инициаторът, който се опитва да бъде работник. Вие сте човек на гениалните импулси, имате повече идеи за един ден, отколкото другите за месец. Капана е да си последователен, всичко сам да правиш, за да е перфектно и трябва да контролираш всеки детайл. В повечето случаи този проблем е, че влизате твърде много в нещата. Вместо да се доверите на хората, с които сте решили да работите. Ще си свършиш работата. И ако не си свършиш работа, просто ги сменяте. Не е толкова сложно, не е нужно. Нали, това с хората е също като с AI. Garbage in, garbage out. Мисля, човек, който не може да си свърши работа така, както вие искате, вие очаквате, не означава, че човека е лош. Просто той не е в резонанс и синхрон с вас. Просто трябва да намерите друг човек, който ще може да направи тази работа. Но това са неща, които като ги
хващате и усещате и разбирате, по съвсем друг начин гледате на света. Не се опитвате от вола теле да изкарате. Валентина, определено съм едно. Добре. VP 1, 2, 3. 1, 2 и малко 3. Добре, супер. Добре, имаме така няколко отговора. Другите? Цъкайте и другите. Искам да получа максимално обратна връзка, за да видя кой къде се намира. Така, продължаваме нататък. Това е симптом на състояние, което наричам енергиен дисонанс. Дисонанс е музикален термин за комбинация от тонове, които звучат неприятно и нестабилно. За тези, които не знаят какво точно е дисонанс. Това е перфектната метафора за това, което е в бизнеса на повечето хора. Вие сте уникален инструмент, всеки един от вас, създаден да свири на своя собствена неповторима мелодия, но сте се опитвали да свирите по чужди ноти. И ето тук още няколко примери, вече с 5-те архетипа, така че слушайте внимателно, може да... Не е нужно да си записате, просто усещайте. Ако сте инициатор, вашата мелодия е бърза, импулсивна и разтърсваща. Тя е увертюрата, която започва всичко. Но вие се опитвате да свирите бавната, методична симфония на работника, потъвайки в детайли, които гасят вашата искра. Резултатът е дисонанс. Вие сте искрата, имате силата да инициирате и да запалвате другите, капанът трябва да контролираш всичко, реалността давите се в изпълнението и губите енергия и креативност, вероятно. 2. Ако сте навигатор, вашата мелодия е тиха, проницателна и елегантна. Тя е хармонията, която внася ред в хаос. Каквото правим днес с workshop. Но вие се опитвате да свирите оглушителните барабани на строителя, насилвайки се да работите, когато вашата дарба е да виждате. Резултатът е дисонанс. Ето това съм правил преди години и то в продължение на години наред. Да съм строител. Да бачкам. По стандартния смисъл на думата. Така. Вие сте картата. Имате дарбата да виждате голямата картина и да навигирате. Капанът трябва да си винаги заед и продуктивен. Реалността. Опитвате се да генерирате енергия, която нямате. Резултатът е прегаряне и горчевина. Имайте предвид, че не всички хора сме устроени по един и същи начин, затова си тези архетипи, които са енергийни архетипи. Не всеки може да бачка здраво, не всеки може да вижда всичко, не всеки може да не всеки може да е всичко. Това просто искам да кажа. Затова, когато видите някакви хора, че не са като вас или не могат да направят това, което вие правите, което на вас ви се струва лесно. Тук е ключове, което на вас ви се струва лесно и че ви идва отвътре. Не казвайте, това е толкова лесно, защо не мога да го направиш. Просто този човек не е това неговото нещо. Разберете го това. Не. Това е, може би, най-големия проблем, който виждам в реалността днес. Че хората не разбират, че ние сме различни хора. Всеки си има уникален енергиен код, всеки си има негов начин да вижда нещата, всеки си има негов начин да прави нещата и който си развива точно неговия начин, той има най-големи успехи и нещата му се случват с най-голяма лекота. Обаче, понеже по-голямата част от хората са тип майстори, принципно около там 60-70% от населението са майстори и се усеща като една такава, като едно насилване всички да сме майстори, защото повечето хора са така. Така че просто от тая гледна точка искам да мислите по този начин. Хората сме различни. Трябва просто да се забелязваме кой в какво е добър, кой какво може, кой какво не може, кое не му е работа и кое е му е работа, кое е неговото и кое не е неговото нещо. Не да се насилваме някой да бъде като друг. И тук идва и проблема с шаблоните, защото те това правят. Ето, това е най-добрия шаблон за продажба на страница. И бум, всички там навигатори, инициатори, майстори, огледала, всички взимат този шаблон и по този шаблон се опитват да опишат продукта, себе си и така нататък да продават. Няма как всички да продават по един и същи начин. Просто защото най-малкото влизаме в 5 различни архетипа. А пък колко други разлики има навътре, като влезем във всеки един архетип, там вече е съвсем друго. Може да има 100 шаблона за продажбено писмо. Не е един.
100 шаблона и всеки да влиза за конкретен човек. И то даже не е шаблон, то е по ваш начин да си направите. Все едно да почнете да си правите ваши си шаблони за вас, за вашия енерген тип. Ето това е ключа. Вие да си създавате нещо, което е за вас. Ако ще вземете 100 шаблона или 50 шаблона за продажбено писмо, минавате през всичките, виждате кое как ви резонира на вас и почвате да си дърпате и да си вадите, ето това е моето, това е моето, това е моето, това ме дразни, това не съм аз не говоря по този начин, аз това няма да го кажа, аз това няма да го покажа. И си създавате собствен шаблон. Ето това ми е било най-голямата болка, когато някой ми поиска шаблон. И аз форсирано от това понякога им давам шаблони. Имах даже тук, сега няма го отварям, не се сещам какъв беше адреса, но имам такъв на сайта, буквално безплатен шаблон за продажба на страница. Ама келфа и да от него, като аз знам, че той просто няма да работи за всички. Но просто хората искат. Дай ми шаблон да знам откъде да започна. Ама то не се започва от там, разберете го хора. Започва се от това да познавате себе си, да познавате бизнеса си и да знаете кой е вашия начин, кой не е вашия начин. Нали, тук натъртвам на това нещо, защото търсенето на тия шаблони, търсенето на едното решение, търсенето на кой е най-добрият подход, да четете статии за всякакви там типове стратегии, кое какво, как работи, как да си настроите рекламките, кои са правилните настройки за рекламите. Това са неща, които изобщо не трябва да правите преди да се задълбаете в работата със себе си. Изобщо да разберете къде на коя стена да поставите вашата стълба. И това е работата, която всеки избягва и тича към някакви готови решения. Разберете го това. Осъзнайте го. Не знам как ще си го татуирате в мозъка, направете го по възможно вашия най-добър начин, обаче просто спрете да го правите. Защото сами си вредите. Така, след тая кратка след това кратко послание продължавам нататък. Така. Ето, вашата стойност е в яснотата, която внасяте. И се надявам, че сега успях да внеса яснота на някой от вас. Знам, че няма как да стане на всички. Някой си казва, то лутле, какво ми говори тук, изобщо нищо не разбирам. И това е окей. Не е нужно всеки да разбира, не всеки му е дошъл момента, не всеки му е щракнало нещо, което трябва преди това да му щракне, за да му щракне сега това, което казвам. И не е нужно при всеки да щракне. Аз с моята работа и с моята енергия съм подходящ за едни хора. Не съм подходящ за всички хора. Затова и си правя групите с малко хора. Не ми трябват всички. Не искам workshop с 300 човека. Какво да ги правя тия 300 човека? Аз ще си изгуба времето, на тях ще им изгуба времето и ще им дам пак шаблонни някакви съвети, които те накрая, за да го направят така, че да е полезно за всички, то няма да е полезно за никой. А като си правя workshopите с малко хора, 5, 6, 7, 8, 10 човека и като си вляза с всеки човек надълбоко, тогава се случват нещата. Затова консултантите, мега консултантите таксуват скъпо, защото това е много ценна и стойностна работа. Надълбоко с един човек да влезеш. Не за всички. И така. Алекс Хормози, примерно. Аз го харесвам. Той е готин. Ама много от нещата не са моите неща. И той продава яко. И тук скоро беше направил нещо там. Колко 100 милиона ли направи. Хубаво пич, ти ги правиш милионите, ама това си е твоя начин, той си работи. Обаче хората, които го следват, те трябва също да са наясно, че като следват неговия модел, те трябва да си извадат кое е за тях и кое не е за тях. Нали, това е нещо, което трябва да света и хората да разберат. Купувайте и скъпи курсове и каквото и да е, с идеята да си извлечете кое е вашето. Не това е решението и трябва да го направят точно така, както те са го правили. Просто това е малка разлика в мисленето, което трябва да се инсталира при всеки човек. Така, ако сте майстор, вашата мелодия е дълбока, устойчива и носеща удовлетворение. Това е ритъмът, който изгражда светове. Но вие се опитвате да композирате от нулата, търсейки посока, вместо да откликвате на вече съществуваща мелодия. Резултатът е дисонанс. Вие сте двигателят, имате неизчерпаема енергия да градите и създавате и усъвършенствате. Капанът. Трябва сам да измисля посоката. Ето тук е капана, в който попадат повечето майстори. А пък такива като мене, навигатори, където и тук някои от вас също са навигатори, това пък е нашата роля, да помагаме на тия хора. И не само на тия хора, на всички хора помагаме за посоката.
Не ние да правим неща за тях. Това е също капан, в който по-миналата година бях влязал, без да искам, обаче какво да направя? Трябваше да си изкарам от него колкото мога по-бързо, но пък ми прецака доста неща. Просто влязох да правя. Аз да правя някакви неща за другите хора. И прегаряне, загуба на изобщо на всичко, на живеца. Все едно бях някакъв пълен робот. И случва се. Случва се и това, но цаката е бързо да излезете от тия ситуации. Така. Започвате много неща, но често се чувствате фрустрирани и заседнали, защото липса ясен външен стимул, на който да откликнете. Вашата работа не е да палите искрата, а да я превърнете в огън. Това е за майсторите. И ето сега минаваме на Динамо. Ако сте Динамо, вашата мелодия е многопластова, енергична и ефективна. Тя е джаз импровизация, която съчетава множество инструменти едновременно. Но вие се опитвате да свирите концентрирания линеен етюд на специалист, задушавайки своя многостранен гений. Резултатът е дисонанс. Ето тук е много интересно, защото и Динамото, и майстора са такива енергийни архетипи. Хора, които имат много енергия. Обаче майстора се развива, когато си се потопи в неговото нещо и когато е откликнал на неговото нещо. Не се опитва да го измисли. А пък Динамото се развива, когато, как да кажа, той затова е Динамо. Той просто е от много неща може да се интересува, пак всички му казват, ти и това се интересуваш, фокусирай се върху едно нещо, мамо стара. И това е буквално капан за Динамото. Фокусирай се в едно нещо. Ма то не работи така Динамото. Фокусирали се в едно нещо, край, отива му енергията, отива му вдъхновението, идеите и всичко. Цялата му енергия заминава. Затова Динамото е, въпреки че са горе-долу, нали, близки тези два архетипа, те работят по различен начин. Така, вие сте хибридна сила, създадени сте да бъдете ефективни, бързи и да жонглирате с много неща едновременно. Капаната, трябва да се фокусираш само върху едно нещо. Ето, даже съм го написал тук. Реалността. Чувствате се ограничени и отекчени, когато ви кара да следвате линейен път. Губите инерция и изпадате в фрустрация. Истината. Вашия гений не е в дълбочината, а в синтеза. Синтеза означава да комбинирате, да създадете нещо от комбинация от други неща. Може да е пакет, може да е примерно такива, ако продавате много продукти, вие може да измислите как да пакетирате тия продукти, за да се получи решение. Ето, примерно Васето, който е в клуба, който се занимава с риболовните неща, той това прави. Той продава решения, той не продава риболовни тъкъми. Той продава решения, той окомплектова продуктите си, да, той си има магазин с всичките отделни продукти, но при него това, което е мега силното, е като прави пакети за решения. Решение за рибаря новак. Ето ти комплект с точно тия неща, които ти трябва да стартираш. Комплект за експерта, комплект за шаранджийски риболов, комплект за фидери, спинери и там какви още бяха. Не съм експерт, аз не разбирам много, но той прави пакети. И това всеки един от вас, който има много продукти, може да го прави, но не е за всеки. Всеки може да го направи. Добра стратегия. Обаче, ако вие не сте с тая енергия, не ги виждате вие нещата как могат да станат, да просто ще копирате някой, то ще работи до един момент, ама после няма да работи. И после ще се мъчите да измислите нещо подобно, ама то няма да стане. А като си влезете във вашата енергия, във вашия начин, във вашия метод, във вашето виждане, във вашата визия, вие консистентно ще си правите вашите неща по вашия начин и те ще си работят. Разбирате ли го това нещо? Усещате ли разликата? Затова е много важно още в началото да знаем къде опираме стълбата. Защото като си влезете в правилния начин да си правите нещата, вие ще си ги правите и той ще е вашия начин, т.е. няма да има фрустрация, няма да има удряне в стени и така нататък. Да, ще има трудни моменти, всеки един бизнес има, обаче няма да се чувствате зациклили. Няма да ви е пълен хаос. Няма да се чуете на къде фанете. Няма да търсите поредното най-добро решение. А ще си знаете какво да правите. Защото си развивате вашите способности. Така, огледалото.
Вашата мелодия е финна, адаптивна и отразяваща. Тя е акустиката на самата зала, която приема и усилва музиката около вас. Но вие се опитвате да бъдете инструмент със собствен твърд тон, поемайки енергии, които не са ваши. Резултатът е дисонанс. Вие сте барометър. Имате уникалната способност да усещате и отразявате средата и хората около вас. Тоест, те разбират средата. Усещат я и отразяват. Показват на другите хора какво се случва в тая среда. Те не са там пак да правят. Това е пак също много подходящо такива хора да са консултанти, които ще покажат къде нещо не работи или къде нещо работи. Капана трябва да имаш твърда собствена идентичност. Ето това също е капан, защото те нямат толкова твърда. Те се попиват от средата, те са като гъби в средата. Те могат да една среда буквално да ги разболее. Ако са на работно място и това място е токсично, не е правилното за тях, те буквално ще са нон-стоп болни. А ако са на правилното място, ще цъфтат, че им е готино. Както и да е, не влизам в детайли сега. Реалността, чувствата си изгубени и претоварени от чужди енергии, защото се опитвате да бъдете нещо постоянно, докато вашата природа е да бъдете променливи. Истината, вашата сила не е в това кои сте, а в това кого отразявате. Между другото, тези огледалата, които са, те са много малък процент от хората. Сега не мога да кажа точна цифра, но примерно нещо от сорта на 2-3% от населението. Супер малко са такива хора и са супер ценни, когато са си в енергията и разбират тяхната роля. И така напишете в чата от 1 до 5 къде се разпознавате най-силно като кой архетип. Може да е пак комбинация от няколко. Може и в никой. Само да видя какво сте писали. Така. Тук сте си пописали, добре. Така, дам пеня, неяснота, така, хаос. При мен объркването от това и другото. Работи едно нещо, спира да работи, отивам на другото, след това друго и така нататък. От създаване на сайта сега уча NA10, а пак това е NA10, моля ти се, аз се пробвах с него. Просто като инструмент не ме кефи, обаче ще препоръчам DeFi. Ама не знам доколко си навътре в нещата. DeFi аз локално съм си го инсталирал. Както и да е. DeFi се пише така. DeFi. Поне на мене ми харесва много. Ето това, DeFi. И в момента се развива много, много добре. Ето, DeFi. DIFY.AI. Така. Къде бяхме? Така. Абсолютно лапетата на по 16 години ми разказват играта, аз на 31 с жена и дете, почивки, татувател това и не смогам да напълно фокусиран бизнес. Да, много познато, добре. Супер. Така, аз наполовина започнах даже да си водя записки и си останах половинчата. Така. Не я намирам, може ли линк? Аз едно приятел, че ми даде лендинг страница, сутринта да джойна. Добре, линка ще го подам. Сега ще го пусна в чата. Самия линк към събитието, за да може който иска да си събития. Share event, copy. Ето. И като влезе, тук ще има един бутон RSVP. Пише на него. Така. Който не е, да си остави имейла, за да съм сигурен, че го имам, за да ви изпратя записа. Който първите 10 минути от него липсват, ама не е страшно. Така. Къде бях стигнал? Така. Ето това. Това е, да. Така. Може ли да видя пак едно, че го изпуснах? Това го направихме. Определено съм едно. Най-голямата трудност според мен идва, че в детството училище на всички се насажда идеята, че всички трябва да правим нещата по един шаблонен начин. Точно така. Както някой някъде е успял да го направи и после човек започва да се самообвинява, че не му се получават нещата. Да, и това исках да кажа, за това, че не му се получават нещата. Сами виждате и сами някои от вас са участвали в разни обучения, там курсове, семинари, каквото и да е, където се предлагат тези решения за всички и почват.
вижте, тоя му се получи, на това му се получи, на това му се получи. Добре, супер, ама защо, ако този шаблон работи толкова добре, или този метод, защо не се получава при всеки? Защо всички, които и после се почва. Ма той не е приложил нещата, ама то. Да, има го това. Дали някой ще приложи или няма да приложи нещата, но го има и това, че някои прилагат нещата, обаче те просто не стават. Нали, това как ще се обясни? То нещо там. Аз не съм чувал някой до сега да ми обясни защо, ако някой приложи някакъв метод, както е описано да се приложи, и той не проработи при него, защо не проработи, защо не става? Или защо този човек изпитва огромно съпротивление да прилага нещата така, както се дават? В смисъл, откъде идва това съпротивление? Това съпротивление не идва от ти не го искаш достатъчно силно. Това съпротивление трябва да се слуша, защото това съпротивление е много вероятно да е това не е твоето нещо. Или това не е твоя начин. Особено с продажбите. Особено при продажбите. Защото когато казва, давай, натискай, кажи тая дума, това изречение, той човека ще накрая ще подвие колене и ще плати, примерно. Нали, има и такива тренинги, и такива обучения. Аз съм продавал лице в лице преди години, обучавали са ме на всякакви неща. Буквално съм вървял по улиците, едни карти продавах, не знам колко от вас знаят тази история, но съм продавал карти за опера, балет, театър. Някои от вас също са ви спирали силно по улиците и даже са ви влизали в офисите. Аз бях един от тях. Буквално съм влизал в офиси за банкови офиси, нали, в банки, в всякакви офиси там, на някакви офис гради. Влизам и здравейте, вас поканихме ли в Софийска опера и балет? И не сте. Добре, сега ще ви поканим и влизам и почвам. Нали, и то си има сценарий, по който си караш. Сега тук нали, който си знае и се усеща, мога да си вкара нещо от себе си. Ама ако караш по един и по същия сценарий като всички, то не всеки продава. И това е най-бързия начин, по който аз съм го видял това нещо преди 15 години. Как си хора буквално на терен казваме едно и също, продаваме едно и също. Всички ще се видим днеска с поне 50 човека. Ще им предложим това нещо, да не кажа повече. И един ще има един резултат и другия резултат. Тук някой може да каже, може би просто хората, които не е оцелил, не са били готови. Трябва е просто с повече хора или просто късмет. Хубаво да е късмет, ама на мене, когато излязох от картите, аз буквално, както бях на топа, за 3 месеца станах най-добрия, един от най-добрите, не най-добрия, един от най-добрите търговци и направиха ме треньор, аз да обучавам други хора как да продават. Аз още не знаех аз какво правя и да обучавам други хора и те да не знаят какво да правят. Просто ми се отдаваше, някакъв талант. И какво се случва? После, изведнъж от нищото, уж от нищото, излизам на терен, 0 продажби. Имайте предвид, че преди това съм изкарвал, преди 15 на години, съм изкарвал по едно между 100 и 300 лева на ден. С продаване на карти. Между 100 и 300 лева на ден. И изведнъж излизам от сутринта, там колко беше, 10 часа сутринта, до 5 часа след обяд или 6, обикалям, предлагам същите неща, продавам същите неща, говоря и хората не си купуват. Едва ми изкарвах по 5-10 лева на ден. Това в продължение на седмица, две седмици, тогава вече менеджерите се притесняха какво става, какво се случва тук и защо не може да продава. Правиха ми ретренинг. Все едно съм чисто нов и отивам за пръв път на работа. Ме обучаваха с един менеджер хода, с другия менеджер, обучават ме, заедно с тях излизам. Те продават, аз ги гледам, аз ги слушам, нещо да придобия увереност ли какво. Никой не знаеше какво ми е. Защо не продавам? Буквално говоря едни и същи неща. Те ме гледат аз как продавам, викат, добре бе, правиш си нещата, говориш си, в смисъл, предлагаш си офертата. Не съм видял нищо, което да е странно. Обаче хората накрая просто си казват, не, ще си помисля, не искам, не е моето, някакви такива неща. Как ще ми го обясните това как се случва? Всичко е вътре. Всичко е вътре. Енергията на човека. Аз тогава, заради някакви неща, които се бяха случили, аз просто бях в такова състояние.
Не си бях в себе си, защото в началото, когато го стартирах това нещо, аз си правих каквото си искам, буквално както си искам. Дори да следвах шаблоните, аз пак си добавях нещо от себе си. А после, когато се притесних, че не ми се получават нещата, когато бях в дупката, аз засилих това притеснение, като започнах да използвам още повече от шаблоните, които ми даваха. А не си ги правих нещата, както аз си ги правех, за да ми се получат нещата. Обаче тогава не го усещах, аз изобщо не разбирах, че го правя това нещо. Отвътре. И почнах да следвам шаблона и не става, накрая напуснах. И се записах на NLP. Така, това е част от моята история за тия неща. Така, това, което казваш е толкова вярно, благодаря ти, много ми резонира това, което кажеш. Супер, много се радвам, че ви резонира. Пак казвам, може да не резонира на всеки. Да, Иво, до Бога, вярно. Хормози аз много харесвам и чета, но аз не съм типичен маркетолог и си извличам нещата по моя начин. Супер, да. Точно е това. Аз си харесвам и Хормози, и Франк Кърн, пък аз него си го следвам от буквално как се занимавам с маркетинг от 2012. Да не кажа даже 2011. От тогава си го следвам и си му купувам неща. Той даже ми е пускал такива мои отзиви, където съм му писал. Писали сме си няколко пъти в негови групи, съм участвал, съм си говорил и там, дето е неговия клуб, където правеше там по... Той беше скъпичък тогава, по $400 на месец. Да. Си ги харесвам, но просто гледам да си вземам това, което е моето. Така, аз съм майстор, Динамо навигатор, благодаря ви. Така, разпознах се в първото инициатор, но огледалото определено ми лепна като ръкавица. Супер. Затова ли се въртя като хамстер в колело и не мога да намеря моята си стена? Възможно е. Но пак казвам, това са неща, които аз това, което правя с хората в workshop-а, аз им взимам много от, нали, не им давам просто някакви упражнения да направят. Аз им взимам личната история. Всеки един от, нали, след този първи ден му изпращам задачка. Напиши ми личната си история. И му задавам конкретни въпроси, какво точно да ми отговори. Информация, която искам аз да събера. И на база тази информация аз им правя дисекция. Буквално дисекция на този човек, какво е правил до момента, в каква посока е вървял, къде се е удрил, къде е успявал, какво му се е получавал, какво не му се е получавал. Ето тук е личната работа. Нали, където някой, който знае какво прави, трябва да седне и да го разчувърка. Човек сам да го направи е възможно, но трябва да се задълбаете много. Много личностно развитие има нужда. Тони навигатор и Динамо, Бисерка навигатор и Динамо, добре. Илия за книжката има пред. Книжката е в моя сайт, като влезеш. И буквално е първия бутон за изтегляне. Ето. Свали архитектура на автентичен... е втория бутон. Архитектура на автентичен бизнес безплатно. Цъкаш и тук е едно поп-ъпче и от тук сваляш. То не е точно сваляш, ще се отвори такъв Google документ. Даже не знам дали има опция за сваляне, просто четеш онлайн. Така. Добре. Благодаря за отговорите. Така, 5. Аз не видях много от... ето ги тук цифричките. Добре, още някой разпознали си в неговия модел да го напише в 1, 2, 3, 4 или 5. Дали е Динамо огледало. Не е нужно, не е задължително. Може да не сте се разпознали. Може и да е комбинация, както казах. Но този дисонанс е източникът на всяка борба, всеки хаос и всяка несигурност. Решението не е да свирите по-силно. Решението е да намерите правилните ноти. Решението е да спрете да се опитвате да бъдете енергиен инструмент, който не сте, и да разкодирате своя собствен уникален енергиен код. Това е вашата истинска мелодия. Ето това е работата, която всеки един от нас трябва да свърши. Разбирате ли го това нещо? Ето това е аз последните, откакто се занимавам с това, с което се занимавам, и NLP и маркетинг, какъвто и курс да правя, където и да ги вкарвам хората, клуба, вебинари да правя, аз това го повтарям постоянно. Постоянно. Има хора, които с години, не го правят. В смисъл, аз не мога да го разбера това нещо. Нали? Просто са си такива. Зациклили са супер много в това, дай ми готовото решение, дай ми аз какво да направя. Свърши тази работа ти да разбереш кой си. Какъв е твой енергиен код, кое ти резонира, кое не ти резонира. И тук идва и проблема с
ChatGPT и така нататък, като пишете промпти и хората да си мислят, това е супер. Това е супер, ама то не е за тебе. Дето го пише. Сега с ChatGPT 5, където го пуснаха, по-добре се представя. Аз ги разцъквам постоянно, като пуснат нещо ново, за да видя кое къде се намира. Но с ChatGPT 4, буквално всеки един текст, който той генерираше, и за мои тестове, които съм си правил да го видя дали са го подобрили, и при клиенти, където гледам какво генерира, той използва едни и същи принципи при всеки. Супер къси, ударни изречения, някакви емоджита. Буквално всички текстове ти изглеждаха по един и същи начин. Това да го промениш, аз даже така форсирано се опитвам, нали, не ми ги пиши така по друг начин, той започва да пише по друг начин и после пак си тръгва по неговия начин. За малко ще ви обясня защо се получаваше така. Сега вече е по-добре, но те тия правила си въжат при всички AI. Така. И така, решението е да намерим своята истинска мелодия, своя енергиен код. Но как го правим и каква е ролята на AI в този процес? Представете си, че вашия бизнес е радиостанция. Вашата работа като предприемач е да излучвате ясен, чист сигнал. Вашата уникална стойност, вашата автентична мелодия. Когато излъчвате своя сигнал, вие привличате точните слушатели. Вашите идеални клиенти, които са настроени на вашата честота. Буквално, нали, аз давам метафората с фара, с корабите, с морето. Тя е готина, по-така мащабна, обаче най-елементарно представете си, че вашия бизнес е радиостанция. Не радио, а радиостанция. И хората ще си цъкнат радиото на станцията, която им харесва, която им резонира. Един ще слуша рок, други ще слуша метал, третия ще слуша хаус, четвъртия ще слуша черно, петия ще слуша поп или поп-фолк. Каквото и да е, няма значение. Хората ще си настройват, те си слушат каквото им се слуша, каквото им резонира. А вашата работа е не да сте радиостанцията, сега ще ви пуснем Slipknot, след малко ще ви пуснем Aziz, след малко ще ви пуснем да я знам, 50 Cent, след малко ще ви пуснем един сет на Иво Димитров, където е пускал на Кубата с хаос музика. Такова радио няма. И няма такова радио с причина. Буквално така умешани нещата. Не може да говорите на всички. Трябва да си настроите вашата радиостанция по най-добрия начин, така че хората, които са вашите хора, винаги да си пускат вашата станция. Винаги да си слушат каквото ще пуснете, защото това е ваше. Дори да имате различни стилове, примерно там, нали, тип коя радио не слушам, примерно там Energy или някакви такива, които са по-мешани. Ето тук това, примерно, е Динамото. Динамото създава радиостанция, която е с няколко вкуса, но ги балансира. Той усеща кога какво да пусне. Малко ще пуска няколко парчета поп, после ще удари с някакво черно парче от едно време, после пак поп, после малко хаусче, после малко рок, ама като за плейлиста. Разбирате ли как такива финни неща, каква огромна сила имат? Ето тая метафора с радиото, мисля, че е най-елементарна и може да се разбере с радиостанциите. Така. Вашите идеални клиенти, които са настроени в вашата честа. Но когато следвате шаблонни съвети, вие не излучвате сигнал, вие излучвате шум. И тук шум, то става, защото просто вие ставате като всички останали. И тук идва ролята на AI. Изкуственият интелект е най-мощният усилвател, създаван някога. Той не създава, той усилва. Правилото garbage in, garbage out. Ако му подадете шум, генерични идеи, шаблонни промпти, чужди стратегии, той ще ви върне перфектно структуриран, граматически безупречен, усилен до оглушителност и до дупка шум. Защото за вас това е шум. Вие го захранвате с шум и получавате шум. Ето това е, което хората не осъзнават. Те хубаво дават му стратегии. И виж как ChatGPT ми написа този имейл, виж каква стратегия маркетинг ми измисли, виж какви рекламни стратегии ми измисли. Да, те звучат готино, както ще звучат готино на всеки един експерт, който ще си даде шаблона на вебинара или в курса или където и да е. Ама това твоята стратегия ли, твоя шаблон ли, твоето нещо ли. Ето тук се получава разминаването. То ви звучи добре, ама това ли е? Резонира ли ви на дълбоко ниво? Аз, примерно, имам един навик да подскачам с крак. Някои от вас също го имат. Просто крака ми заставам на пръсти и петата фърчи с коляното. Нали, постоянно е така ми подскача крака.
И това е когато понякога просто е така си го правя, защото не ми се седи на едно място, но има моменти, в които просто, усещам, нещо не е как трябва. И в момента, в който аз с моя AI, който съм си настроил и съм си направил, нали, ако подскачам с кръка и му подам нещо да ми създаде, дали ще е рекламка, дали ще е някакъв текст или просто си говорим за някакви неща, брейнстормваме си някакви идеи, и като ми напише нещо, на мен кръка ми спира да подскача. Това при мен е огромен сигнал. Ако нещо накара кръка ми да спре да подскача, значи сме оцелили много дълбок правилен нерв, който на мен ми резонира на 100%. Това се случва много рядко. През годините ми се е случвало много рядко, като слушам от някакви хора някакви неща или от книги като чета. Има много неща, нали, които са ме накарали да ми спира кръка да подскача, но с това, което правя с AI, защото съм си го тренирал и обучил като за мене си, той ми е огледал, той успява да ми подаде неща, които карат кръка ми да спре да подскача. Някои от вас може да имат подобни такива сигнали, с които си кажат, това е моето. Ето такива сигнали трябва да слушате, а не тази стратегия направи 20 000 лева за един ден. То хубаво, при тебе да направя. Супер, дай ми стратегия, дай да я видя, нали? Мога да си взема нещо от нея. Обаче не е решението. Разбирате ли? Това искам да разберете. Има финна граница. Просто не съм сигурен дали има хора от вас, които може би още не усещат или не разбират тая тънка граница, където има. Да, схващам го, ама, нали? Искам схващам го, разбирам. От всички. И поне от повечето, както казах. Няма как от всички да се разбере веднага това нещо. Но ако му подадете своя чист сигнал, вашия енергиен код, вашата автентична истина, вашата уникална мелодия, той ще ви върне усилен до безкрайност гений. Проблемът, пред който се изправи 99% от предприемачите, е, че те се опитват да поправят шума, който AI генерира, вместо да поправят сигнала, който продават. Ето, с едно изречение всичко, което ви казах. Просто трябваше да ви дам малко контекст. Това е също нещо, което трябва да се дава на AI. Контекст. Опитват се да поправят шума, като започнат с шаблоните, или му дават нещо, или просто това ми е любимото. Напиши ми имейл. Чакай малко сега. Какъв имейл? Напиши ми маркетинг стратегия. Напиши ми реклама за Facebook, ще продавам този продукт. Добре, дай малко контекст, кажи му повече, той ще го даде и ще каже, ето ти супер е, ползвай го. И ти ако се чувстваш достатъчно уверен, убедил те, че това е нещо много добро, и ти просто ще го използваш, ама ти пропускаш огромен потенциал. Все едно използваш 10% от възможностите на AI. Така, или пък се опитваш да го поправяш. Почваш да поправяш и после отиваш в съвсем друга посока. И това правят повечето хора. Да не са 99%, са 95%. Така. В следващите дни на workshop, аз ви го казах при малко, ще правим точно това. Ще декодираме целия ви сигнал чрез системата Spark System Score, но нека първо демонстрирам на живо разликата между усилен шум и усилен гений. Само да видя в коментарите какво се случва. Така. Бях писал по-горе, но ме прескочи за огледалото. Тук това го прочетох, ако за това става въпрос. И имам въпрос, който ми се върти в главата вече година, а сега на къде? След като се провалих в предния ми опит за бизнес. А сега, ето сега, нали, тук пак влизаме. А сега на къде? А сега навътре. Значи, едно от нещата, които всеки един от вас може да направи, без дори да се включва в workshop или да го купува, било то да вземе от няколкото места, които имам сега, или в някоя друга итерация, която ще имам, без значение. Не ви се дават такива пари, не го усещате правилно, каквото и да е. Сваляте книжката "Архитектура на автентичен бизнес". Просто сваляте книжката, почвате да четете и започвате да правите всяко едно от упражненията вътре. Защото тези упражнения са направени така, че да ви помогнат да влезете навътре. Да разберете на къде. Коя е вашата посока. Но
но трябва да го направите сами и да го направите задълбочено и истински. Не отгоре. Истински означава отговаряте на въпросите не просто веднъж. Ще отговорите по няколко пъти. И ще се замислите над тях. Може да не се замислите, може да влезете в медитация. Може за... Ето го линк. Тук на ivodimitrov.pro влизаш, кликаш на бутона свали безплатно архитектура на автентичния бизнес и оставаш си имейла и ще получиш линк за книжката. Има проблем, не идва. Добре, ще погледна след малко какво случи. Провери в спам. Случайно, ако да не е отишъл там. И ако отишъл в спам, добави ми имейла в адресната си книга и така повече няма попадат в спам. Тук преди известно време, не преди известно време, последните няколко седмици имах проблеми с имейлите, ама вчера уж го оправих. Ще погледна после пак. Добре, ще погледна после в почивката. Сега ще направим една почивчица след малко и ще погледна защо не е дошъл. Така. Пътят от шум към сигнал, от посредственост към гениалност не е просто един скок. То е изкачване по стълба. Искам да ви покажа 5 нива на тази стълба, за да разберете къде се намирате сега и къде отиваме заедно. Защото от този шум до този сигнал не е просто един промпт. Не е просто една настройка. Така, къде влиза тук AI? Нали, тук искам да отбележа. Тук сега няма да ви дам решението. Това, което ще кажа за AI, не е решението. Решението е тук. Тук е решението. Сигнала. Влизате навътре да си разберете вашия сигнал. Правите упражненията от книжката. Дълбоко и възможно най-искрено и честно спрямо самите вас. Всичките упражнения ги правите. Правите ги след седмица, пак ги направете. Да видите разликата. След още една седмица пак ги направете. Или на всеки 3 дни ги правете. Просто да стигнете до момента, в който знам къде съм, знам къде отивам, знам кое е моето нещо, знам кой е моят начин. Докато не стигнете до това нещо, продължавате да правите упражненията. Вие пак може да си движите бизнеса, пак може да си правите някакви неща. Ако искате да стартирате сега бизнес, първо направете това нещо, възможно най-бързо и скоро и задълбочено, и след това стартирайте бизнеса си. Това трябва да ви е ясно. Просто ви казвам от опит и от всичко, което виждам, това е пътя. Мисля, просто първо разберете каква е посоката. Истинската ваша вътрешна посока. И после започвайте да строите. Това е седно да си кажете ми искам къща, обаче почвате да строите, обаче сте на грешното място. Мисля, някакви свлачища и някакви такива неща. Не сте си проверили къде точно ще строите тази къща. Така. Стълбата на AI архитекта. Тук има няколко нива, някои от вас може да се разпознаят в някои нива, но това е общо взето от това, което виждам и това, което съм си структурирал, нали, като тая стълбица, къде се намират хората, на къде отиват, кое е следващото ниво и така нататък. Ниво 1, консуматора. Как действа? Използва AI като търсачка. Резултатът получава шум, генерични отговори. Това са 90% от потребителите. После, нали, нашумялото Prompt Engineering, което беше нашумяло миналата година, сега е контекст инженеринг от последните половин година. Аз и в клуба съм говорил за тия неща. Ние тогава вече бехме на следващи нива, когато им говоря за тия работи. Сега ще ви кажа и баш нивото. Така, Prompt Engineering пише по-сложни инструкции, получава по-добре структуриран шум. Пак е шум. Нали, напиши ми така имейла да включва това, да включва това, ето за продуктите. Супер, получаваш по-добри имейли, получаваш по-добри описания на продуктите, получаваш по-добри неща. Но за мен, аз го третирам това като шум. Всеки от вас може да си го третира както иска. За мен това е шум, защото няма душата вътре. Контекст инженер. Действие. Захранва AI с релевантна информация за една задача. Започва да получава първите проблясъци на сигнал. Релевантна информация е какви са клиентите за тия продукти, кой го купува, кой не го купува, кой го обича, кой го мрази, на кой му трябва, на кой не му трябва, какво прави този продукт, какво не прави този продукт. Всичко.
целият контекст. Аз как съм го ползвал, аз как съм го продавал, на кой съм го продавал, какви отзиви имам за този продукт и така нататък. Ето това е контекст инженеринг. Това, което е популярно в момента. То още не е даже толкова популярно. Просто в AI средите, където са малко по-така забилите вътре, на нас ни е популярно, но на повечето хора, които имат бизнеси, не им е популярно това нещо. Само са чували за това, без дори да го прилагат като хората, а пък това изобщо не знаят за какво става въпрос. Повечето хора. Така, контекст инженер, това е ниво 3. Архитектът, това е нивото, на което учех хората от клуба преди 6 месеца. Когато още това се зараждаше, контекст инженер, изобщо като тема. Архитектът изгражда втори мозък, система, в която AI има постоянен достъп до целия му сигнал, данни, глас, цели, продукти, всичко. И тук под данни нямам предвид просто данни за продуктите и данни за бизнес. Тук са и ваши истории. Тук сте вие. Кои сте вие като хора? Ето тук е нещо, което много хора пропускат, много тънък момент и това са, дето ви го казвам, пак е нещо, което е принципно само за отбрани хора, нали, се споделя, но ви го подсказвам в тая безплатна среща. Това е нещо, което не споделям публично с хората. Тези данни, вашите истории, да разкажете за себе си. Все едно говорите с терапевт, буквално. Тук вече се получава втория мозък, а не ChatGPT ме познава, защото ми е казал нещо, което съм му споменал или ми го е перефразирал по някакъв начин, така че аз си мисля, че той ме разбира. Не става въпрос за това. Това е далече. Така, резултат получава усилен, консистентен сигнал при поискване. Архитекта. И тук вече ниво 5, в момента, където много малка част от хората изобщо влизат, сега има оркестратори, които връзват AI с други системи, автоматизират процеси в маркетинг и така нататък, но те са горе-долу като оркестратор, контекст инженер. В ниво 3. Не са минали ниво 4. Правят го по-системно, по-така за бизнеса, като просто нова функция. Нали, да го вкараме в платформата, да го вкараме в сайта, да го вкараме като чатбот, който хората си пишат, питат за продукти и те получават релевантна информация. От тая гледна точка са оркестратори. Но тук архитект-оркестратор действие свързва своя втори мозък с други системи и автоматизира цели процеси. Тук е вече още едно ниво след втория мозък. Резултат, неговия сигнал работи за него докато той спи. Под 1% от потребителите достигат до тук. Даже много под 1% в момента хората. Аз, понеже съм много в темата и следа GitHub, MeetHub, там всички кой какво програмира, какви приложения се създават, какви решения се решават. Има над 50 приложения готови, които може да използвате, да си плащате на месец, да ползвате като втори мозък. Има едно, даже ще ви го препоръчам, за сега това, което съм открил, то е едно от най-добрите. Saner AI. Такова приложение тип втори мозък. От всичките, които съм тествал, за сега то е най-доброто. Ето, тук ще ви го пусна, който иска да си го разцъка. Има и безплатна версия, но е така най-адекватно се справя от другите. Но това е тип втори мозък, който е на архитекта. Захранваш системата с своите неща и получаваш консистентен сигнал при поискане. Говориш си с него и той знае наистина за тебе и какво точно ти даде и как да ти го направи. Зависи колко си му дал от себе си. Аз това го давам като метафора пак. Представете си, че AI е огледало. Колкото повече покажеш от себе си пред това огледало, толкова повече ще видиш. Ако покажеш само ръката си, ще видиш само ръка. Ако покажеш целия себе си и даже се разгърнеш и разтвориш и си кажеш всичките страхове, болки и така нататък, това нещо ще видиш истинското себе си. Ето тук е разликата. Това е огромно. Това почти никой не го прави. В момента, ако вие го направите, не с едни гърди, с километри напред пред конкуренцията ще сте. В това вие да разбирате бизнеса си и точно как да си правите маркетинга и точно как
да си продавате продуктите и точно как да привличате клиенти. Просто трябва да внедрите това нещо във вашата AI система. После вече това с архитект и оркестратор, както споделих за тази платформа DiFi, с нея може да се прави, но пак там е много програмистко смисъл. Още не сме стигнали, още няма такива приложения, още няма такъв софтуер, който да е лесен за ползване от повечето хора. Мисъл, трябва да имате познания по оркестрация на такива програми. Дори да не да сте програмисти, но поне да знаете какво се случва, или примерно да сте разцъквали N8N и така нататък. Тогава вече може да работите с такова нещо. Но просто изисква много умения. Може просто да изчакате малко по-готови инструменти. Те се подобряват нещата супер бързо, но кога точно ще се случи това, не се знае. Към момента това Сейнър, където ви пратих, то може да ви върже с календара, с някакви неща и готиното в него е, че е проактивен. Има една функция за да е проактивен. Тоест всеки ден ще ви задава някакви въпроси, примерно ако си качите някакви документи и ще ви пита нещо от сорта на здрасти, Иво, видях, че се интересуваш от тая тема или примерно ако работя върху този workshop и си качвам документите, видях, че работиш по workshop, искаш ли да брейнстормнем някакви идеи за ден 3, така че да го направим по-добър. Супер специфично, което е много се доближава до това, до втория мозък. То си е направено за тая цел, за втори мозък. Има още неща, които там не ми харесват и има да се изпипат, затова се занимавам с VS Code и някакви такива неща. Ето тук сега, ако ви покажа, то е страшно. Тук всичките си чатове качвам, бизнес методологии, Spark концепт. Това са ми папки с каквото се сетите. Всичко, което съм... още не съм качил всичко, но много неща, с които създавам. Дали ще е чат с някой AI, дали ще е някой курс, дали ще е книжка, дали ще е статия, каквото и да е. Просто си го качвам тук. Това ми е втория мозък, където събирам цялата информация. Но и тук има някакви неща, с които още не как да кажа. Просто аз това, което имам като изискване, още не съществува. Знам какво точно искам, правя си го с разни програми, опитвам се, оркестрирам някакви неща, до някъде се получава, но има още какво да се желая. И тук буквално мога да опитам каквото си искам и да ми изкара каквото точно това, което ми трябва. И да му задам роля, точно как да се представя, дали да е маркетинг експерт, дали да е терапевт, какъвто искам да е. И да работи с целия ми контекст, който имам. Към момента това е едно от най-добрите неща, тип втори мозък, а вече за оркестрация е това DiFi, което споделих там в линк. Това е вече следващото. Повече ми харесва от N8N. Лично на мен. И така, това са нещата. И днес в нашата демонстрация ще ви покажа посока от ниво 1 към ниво 4. Просто за да си направите, да видите каква е разликата, когато генерираме някакви текстове. Обаче преди да го направим, сега ще направим една почивка. Даже малко повече от 15 минути. Поне 20 минути искам да е тази почивка, защото ми пресъхна гърлото, скоро не съм говорил толкова дълго. Така че 20-25 минути. Колко е сега? Сега е 2:25, да речеме. Значи 2:50. Айде. Да го закръглим. Значи 3 без 10 се връщаме. 3 без 10 продължаваме пак на същия линк и ще ви покажа нагледно как обикновен AI, едни и същи задачи ще им дам. Обикновен AI какво ще извади, друг обикновен AI какво ще извади и трениран AI какво ще извади. Просто да видите разликата. И даже ако искате, може и да взема пример от някой от вас. Линка е по-нагоре. Ето го. Къде го бутнахме? Той е много нагоре отишъл. Аз не съм го давал. Не, това е. Сейнър AI. Ето това е Сейнър AI за приложението, което е тип втори мозък. Бухате си вътре документите и цъкате. В смисъл, това е в момента най-доброто, от което съм намерил. Всички съм ги пробвал. Tana, Memo, MemAI, Notion, Motions, каквото се сетите, няма друго. Има едно
Anything LLM, което на предишния workshop показах на хората. Него може да си го свалите на компютъра. Не е официална, как да кажа, Windows програма, така че ще трябва през някакви там да му потвърдите, че наистина искате да го инсталирате, защото не е така официална програма. Но това е друго нещо, което може да си направите напълно локално, без да плащате никакви такси на месец, всичко да ви е локално, т.е. като си споделяте файловете, те не минават през сървъри, не минават през нищо. С Anything LLM може да си направите напълно локален втори мозък. Но това е, нали, пак трябва туториал и да покажа. Има клипчета, има видеа в YouTube, може да си намерите. Просто се казва Anything LLM. Там може да си вържете всичко. И с който си искате AI и модел. Ето сега, примерно в това Seiner, те си имат техен собствен, който се казва Sky. Така си го кръстили и работи с целия контекст. Имате възможност да си изберете Gemini, ChatGPT, Claude или който и да е друг, да работите с тях, но те не могат да се възползват от всичките възможности на платформата и да вземат контекста. Ето тук това, примерно, е нещо дразнещо. Защото аз предпочитам Gemini да ползвам. И самия Sky, който има някакви, усещам го, нали, като си говоря с него, усещам определени настройки, които са му направени, които мен не ми харесват, които не. Аз вече, само като си пиша с някой AI, вече знам горе-долу как е програмиран и какви настройки са му задали отзад, за да ми връща някакви определени отговори. Това е нивото, на което сме в момента. Иво, нали ще ми пуснеш запис, че няма да мога да остана до края, искам да чуя какво има да кажа. Ще пусна запис на всеки, който е участвал и се е записал в събитието си, оставил имейла. Няма да го пусна до всички. Само хората, които са участвали реално тук на живо. Добре, значи с книжката има нещо. Ще видя пак в настройките на имейла. Явно пак нещо е станало. Дето уж го оправих. Така, просто си оставете имейла тук в събитието. За да там на RSVP, за да си ви изпратя после линк с записа и направо ще включа и линк към книжката и така нататък. Така, правим почивка. То стана и половина вече. До без 10 почивка. 3 без 10 сме на линия. Оставям ви за сега. Изключвам си микрофона, спирам записа.